Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес с Ивака ще си няма да бъде подкаст, но ще си поговорим така за CES. Какво е CES? CES е едно събитие, което се случва в началото на всяка година. Всякакви марки като AMD, Intel, Nvidia, това са тия, за които най-вероятно сте цъкнали видеото, както и много други, които не се занимават с компютърни части, само имаме неща за коли, ще говорим, да, ще говорим за смарт хоум, ама всякакви марки представят техните нови технологии, и не само нови технологии, които наистина ще пускат, но много често обичат да правят такива неща, показват някаква технология само за да тестват пазара, да видят... Да. Като цяло доста прототипни неща, които изобщо не са виждани. Имаше NFT-та тази година, между другото, мисля, че за първи път какво беше там, на Samsung телевизори? Samsung говореха за NFT-та и това, че ще започнат да продават NFT-та през телевизорите им, което... То продаване ли беше? В смисъл, продават ли ги или просто можеш да си ги дисплейваш? Не, буквално можеш да си купуваш NFT-та през телевизорите им. което... И смисъл, някои NFT-та, това, което видях, че някои NFT-та струват примерно над 2000 долара, което по принцип е нормално, защото те са скъпи NFT-та, не се втим. Но смисъл, взимаш си телевизор и си купуваш NFT-та за него ли ще са... В смисъл е това, аз много не разбрах дали NFT-та ще имат някакво реално приложение в телевизора. Как точно ще го интегрират така, че ти NFT-та аз да ги използвам, а не да не е просто една картинка, която какво е смисъл? Между спирам филма и си отварям NFT-то и си го гледам снимката на някаква тъпа маймуна. Еми, може би през цялото време да ти седи така като амбиентно нещо в стаята. Аз мисля, че някакси ще ги интегрират NFT-тата така, че да има примерно wallpaper-и, нали, бекграунди, аватари и всякакви такива неща. Обаче пък като се замисля за какво ти е NFT, за какво ти е да си купуваш wallpaper NFT, като можеш просто си го изтеглиш. В смисъл, ти не искаш да притежаваш wallpaper. Може да искаш цената му се дигне с времето. Нали? Не знам. Аз като цяло не съм голям фен на NFT-тата, но започнахме с тях, така малко скептично. Дай да видим какви други готини неща има. Между другото, това, което видях, че така получи Innovation Awards, Best of Innovation 2022 година, един душ, между другото, който се нарича, само секунда, Rainstick. Това душа ли е или е онова, където е за кухнята, където си го сваляш от тавана? Защото имаше едно друго на CES, което е такъв кухненски гаджет, който струва 6000 долара, който буквално си го теглиш от тавана и почваш да си миеш някакви неща, да си пъш си в тенджерката, нали, да си свариш вода. Обаче пак е така, просто нещо са сложили. Не знам това му е точно... Нали, някой би си го взел, обаче трябва все пак да си прекараш тръби в тавана. Трябва да си го купиш това цялото смарт нещо, което ти струва 6000 долара. И не знам с какво е по-добро от просто мивка. Е така. Еми, това ще не трябва да носиш нещата до мивката, може сигурно навсякъде. Това, което аз исках да говоря по-скоро, то си е душ. То е цяла система, която слага, нали, в банята ти. И идеята е, че рециклира до 80% от водата, която си използвал. В смисъл такъв, че връща мръсната вода, я вкарва в някакъв филтър, пречиства я и 80% от нея отново се връща с нея, за да се изкъпеш с водата. И има различни функции, в смисъл има различни нива, на които можеш да пуснеш филтрирането. В смисъл такъв, ако искаш, може само 20% от водата се филтрира или 40% и така нататък. И освен това... Но това нещо в самия душ ли се случва или не си го гледал? Той е цяла система, да, и си има филтър в душа, но и смисъл, представи си го... Чакай, сега направо на теб ще го покажа да го видиш. Ето, видиш как изглежда. Цяло нещо. Ето тук вътре имаш и филтър даже, който веднъж на няколко седмици си го сменяш този филтър, трябва да го почистиш, но идеята е, че пести много вода. Като цяло това е някаква иновация, която всъщност е полезна за ежедневието, не е просто NFT-та за телевизора, които да си гледаш бекграунда. Така че това получило иновация на 2022 година награда, което супер, наистина много ме кефи. И друго такова нещо, което е свързано с смарт хоум, аз между другото гледах и такива системи, които ги слагаш към вратите, към прозорците, които вече имаш. Които ги прави с Bluetooth и с всичко. С Bluetooth и с Wi-Fi свързва ги и ти прави смарт сегашния прозорец, ако е такъв плъзгаш, например, да може да се отваря, да се проветри от време на време, ако много си смръдлив в стаята ти. Но нещо, което така от тия смарт хоум нещата мене най-много ми хареса, беше Roborock. Roborock е марка. Те правят такива от тези робот-пръхосмокачките. Нали, знаеш, аз тази година си купих
тази година беше. Миналата година, да, вече. Да, миналата година си купих робоче. Освен че аз си го взех, защото макефи, че освен че може да минава като проксмокачка, има си функция за моб и може да си мине и като моб. Обаче проблема е, че не е чак толкова смарт. В смисъл такъв, че ти трябва това нещо да го чистиш постоянно. Трябва да му мопа след като свърши, трябва да го сложиш в пералнята, да имаш поне някакво мопа, ако искаш всеки ден да чисти ти. Ама постоянно... мопа само за ламинат, нали? А може ли да ти мине с мопа през килима и да през стане, почките може да стане фал? Не съм сигурен, аз нямам килими в нас. В смисъл, през почките и през ламината си минава мопа без никакви проблеми. Ти на приложението можеш и да си го маркираш. Но идеята е, че не е чак толкова смарт, защото изискваше много занимавка от тебе. Да чистиш контейнери с прах, да сипваш вода за мопа, да переш самия моп като цяло. Самата проксмокачка си има чечици, които тях също трябва да ги измиеш. Но сега Roborock с S7 Max V Ultra, много американско наименование, още 5 думи трябваше според мен да сложат. Са го направили, той е една, аз искам да ти го покажа, той е една цяла система, докинг станция, в която проксмокачката се прибира. Аха, да. И освен че се зарежда, и вътре само чисти, сама се чисти, да. Сама ти чисти мопа, сама си сипва вода, когато е нужно, и сама си изпразва контейнера с пръхта, която е събрал. И тя някакво време там си опражва в дъпчета нещата. И между другото мисля, че някъде около $1000, което не е чак толкова много в интерес на истината. В смисъл, буквално това ти улеснява живота супер много. Аз гледах за една концепция на Labrador System, която е повече за инвалиди, например. Тя е нещо подобно, тя пак роботи вкъщи, които са едни като мини масички, които се разхождат из апартамента и нали, учат го първо целия апартамент и примерно могат да помагат на хора с увреждания с пренасене на табли или различни такива неща. И даже не за хора с увреждания, примерно ако си много мързлив, всъщност можеш да си го вземеш това вкъщи и пак да ти помага за всичко останало. Да, аз това го видях като цяло и видях как той е точно на принципа на тия проксмокачките, само че е една маса, която се движи и е изцяло функционална. Е, това на мен ми хареса, че изцяло функционален дизайн са избрали за тия маси, за хора с увреждания и за възрастни хора, също мисля, че има големи приложения това. И като цяло ми хареса, че не са сложили някакъв такъв примерно глава на робот на това. В смисъл, изцяло функционално, без излишни работи, като цяло доста готино. Такива неща за мързеливци, между другото LG вкараха доста тази година на CES. Те вкараха един такъв стол, огромен стол, той не е стол, той е цяло кресло. Те го водят Media Chair, го наричат. И това е едно нещо, което буквално сядаш и е като седалка в киното и пред теб, разбира се, имаш един огромен телевизор. И така дистанционното ти е така до тебе на едно екранче. И изцъкаш и буквално можеш всичко да направиш. Също така вкараха едно такова смарт велоергометър, който не знам дали идва цяло или как идва като цяло, но е просто пак една такава система с екрани пред теб и с велоергометър, което караш и пак имаш като екранче, което ти е като дистанционно, което пак си нагласиш абсолютно всичко през него. И така, като цяло доста мързаливо бъдеще май ни очаква. Аз за тоя мидия чера исках да те питам, той за с две седалки или с една седалка? С една седалка. Добре, е, какво правим, приятел, като ти идва на гости и ще гледа филм? Еми, не знам, сядаш си на чисто новия такъв, какъв беше? Какво беше? Q-Dot? Q-LED? Quantum Dot телевизор? Да, Quantum Dot телевизор. Слагаш на новият ти Quantum Dot телевизор. И така, и отиваш там и... Значи, освен ще вземеш нов Quantum Dot телевизор с 8K, които сега малко ще говорим за телевизорите. Да. Много нови технологии има при тях. Трябва да си вземеш и Media Chair на LG. Абе, според мен това е малко тъпо, често казвам Media Chair. В смисъл, ако искаш персонално изживяване, имаш компютъра. Сядаш на компютъра, има монитор пред теб, гледаш. Искаш изживяване с поне още един човек, сядаш пред телевизора. Ти вече имаш телевизор у вас. Да. Защо ти е Media Chair? Не знам. Малко странно. Но готина концепция. Да останеш сам със себе си. В смисъл има хора, които се обичат сами, така че... То аз пред компютъра съм сам. Явно така, хем ти е по-удобно, хем явно някои хора го предпочитат, които не им се занимава да разберат как работи всичко. Е, така просто сядаш и гледаш и така. Аз от Sony доста неща видях, свързани с телевизорите. Показаха от техната Bravia серия доста различни телевизори, които ще излизат с OLED, Full Array LED, Mini LED, 8K Mini LED и OLED. Да, реално. Също си Quantum Dot. Така че доста различни технологии. Само Sony ще пускат доста различни технологии с телевизорите им, но често казвам, аз не съм чак толкова заинтересован от
телевизори. В смисъл такъв, просто чакам в един момент да излезнат и гледам ревюта, виждам кое е по-добро от другото и си купувам това. В смисъл, ти си взимаш телевизор веднъж на колко? Аз взимам веднъж 10 години си от телевизор. Еми да, и особено тия Quantum Dot, може би още по-редко ще трябва, защото ти... То е много, много интересно, защото самата технология се променя. И изглежда много по-добре, защото преди, не знам ти дали знаеш, всичко е с подсветка. Нали, да. С подсветката. И тя е синя. И сега с тази Quantum Dot технология, просто върху тази подсветка се слагат червено и зелено. Защото тя е синя, главно да. Подсветката. И слага просто един такъв слой, който е с едни такива квантум, нали, тези квантови точки, които, нали, са червена и зелена светлина. И така ти става истинско RGB, нали, екран. И като се губи, вече се махат едни други филтри, които по принцип, нали, защото, нали, като ти е синя подсветката, слагаш жълт филтър, да. За да ти излезе бяла светлина. Да. Всъщност аз това, което видях, че като махна този филтър с Quantum Dot технологията, се получава, първо, че получаваш по-добър контраст, но най-вече получаваш по-висока яркост. Да, може да е много по-ярък самият точно телевизор. Точно в самата яркост е, нали, повратна точка, защото са много, много по-ярки, защото се губят. Колко там един-два филтъра, нещо такова, един-два слоя изобщо се махат от телевизора и става много по-ярък самия дисплей. И бялото е истинско бяло, защото до другите, нали, всички останали дисплей, като, нали, като го сложиш един друг с този Q-Dot технология и виждаш как бялото не е толкова бяло. Малко или жълтене, или зелене. Не, между другото, верно, никога не можеш на телевизора да го нагласиш, ама точно да е перфектно. Да, да е перфектно бяло. И тук го докарват, пак не е 100% перфектно, но е най-доброто бяло, което досега е било на телевизор. Да. И най-яркото също така. Аз друго нещо видях от Sony, което са направили. И това е камера, която слага отгоре върху телевизора. Не запомних точно как е името. Но слагат отгоре върху телевизора камера, която започва да ти дава рак, когато започва да ти спами, че си прекалено близо до телевизора, ако си прекалено близо до него, но има и друга функция. Независимо където да, в смисъл както и да застанеш спрямо телевизора, тя те вижда къде си и ти пуска аудиото по начин, по който на тебе да ти е възможно най-качествено, възможно най-приятно за слушане, и като седнете на няколко човека, ви нагласи аудиото спрямо това как сте седнали. Някаква готина функция, която може би няма да изисква да си купуваш аудиосистема за вкъщи, само от телевизора, може да използваш саундбара. И друго интересно нещо от Sony. Явно тази година Sony обявиха, че ще произвеждат коли. И да. Започваме за колите да говорим. Ами да, ако имаш нещо друго да кажеш преди това. Ами за от Sony PlayStation VR като цяло. Ага, да, PlayStation VR двойката. Аз нищо не съм чел. Цяло просто знам, че най-накрая знаем, че за PlayStation 5-тицата ще има VR. Общо взето, който е апгрейднат спрямо. Да, който има някаква iTrack функция, някаква по-добра, по-висока резолюция и някакви такива неща. Да, мисля, че е това. Аз не съм навлизал толкова навътре в това, защото не ме интересува толкова много, но да. И аз, да, защото... Дай да за колите да почнем да говорим, защото ти доста си чел. Аз не съм чел почти нищо за колите, само знам за BMW нещо готино, което са пуснали. Ама дай първо за Sony, така и така сме на Sony. Ами, Sony като цяло просто те още преди известно време обявиха, че ще влизат в, нали, в този бизнес с коли, като цяло с електрическите коли. И тази година обявиха какво беше? Sony Vision S02, което е някаква нова тяхна SUV версия на старата им концептуална кола. И така, като цяло не са излезли с никакви цифри, нямат нищо, като цяло просто няма нищо ново, няма нищо иновативно в тия коли. Има интегрирани, нали, тяхна там Bravia технология, там в някакви дисплеи, там от телевизорите им, които идва, някакви медиа неща, и като цяло това е единственото малко по-различно, което е, нали, от другите електрически автомобили. Голямото нещо, също те са, може би две са големите неща с електрическите коли тази година на CES, и това е, първото е новия Mercedes Vision EQXX. И това не трябва да е спортна кола, не трябва да е нищо. Това, този Mercedes се стреми към икономичност. И... Абе, на мен си ми изглежда много спортен, често казвам. Ами да, изглежда спортен, обаче това е защото е най-аеродинамичният автомобил създаван някога с там 0,17% коефициент, коефициент на аеродинамично съпротивление, нещо такова. И това е най-аеродинамичната кола произвеждана някога. И също така е най-дълъг рейндж има. Това е електрически автомобил с най-много рейндж, който се произвежда, или също аз не видях... Който ще се произвежда. Да, който ще се произвежда. Аз не видях дата, която обявяват, която точно ще излезне. И...
Колко му е рейнджа? Над 1000 км. Над 1000 км и 1000 мили, защото... Не, над 620 мили, над 1000 км го казват, не казват колко точно, обаче интересното е, че това не го постигат с по-голяма батерия. Не го постигат с някакви огромни килограми и по-голяма, като цяло даже този Мерцедес е малко по-лек, даже всъщност не малко, той, този Мерцедес тежи около 1700 кг, а EQS тежи около 2400. Това идва от нови технологии, просто от изцяло нови технологии на батерията, които на презентацията им на CES говореха за Формула 1. Главно и за отборите им и за познанията, които са научили от Формула 1. И така, като цяло тази кола се... След тази година мисля, че много неща са научили. Да, тази година доста неща ще трябва да научат. Да, и като цяло говорят нещо от сорта на един киловатт час на 100 км, нещо такова, което е нещо от сорта, направиха някакво сравнение с едно да изкараш с 1 литър 100 км, нещо подобно. Да, не... Аз тия киловатт часите на 100 км не ги разбирам и между другото, честно казвам, не ме интересува, защото като вида, в смисъл на бензиновата кола, няма някъде, в смисъл ти си взимаш кола и никъде няма рейндж, нали? Ти гледаш, примерно тя харчи 10 на 100. Да. Докато при електрическата по-скоро рейнджът ти е важен, общия рейндж като цяло. Да. И хубавото е, че те могат да ти го изчисляват. Виждаш на компютъра колко рейндж ти остава и въобще не ти трябва да смяташ сега тук, като сипа пълен резервуар, колко ще мина, след 100 км пак да сипа някакви такива изчисления. Но като цяло 1000 км според мен си е супер, отиваш до морето и се връщаш човек и то сигурно се връщаш за по-малко от 15, 20 лева, не знам, зависи къде си зарядил. Да, защото на някои места пък е и безплатно зареждането на електрически. Говореха и нещо от сорта за много-много бързо зареждане. Като цяло на тази кола, нещо, какво беше 900 волта, не знам какво казаха, наистина не си спомням, но говореха нещо за бързото зареждане и може би това ще е автомобил, който се зарежда най-бързо в момента електрически. И другото така по-интересно нещо, нали, в точно този автомобил е, че има някакъв много брутален user experience, някакъв много брутален дисплей, а този път вече не са няколко дисплея, а един дисплей изцяло. Да, сега в момента гледам интериора отвътре. Да, до пасажерското място е един дисплей и има просто самия user experience, всичко е изцяло ново, самата операционна система се едно на колата, така да го наречем, е изцяло нова, има някакъв асистент, който е някакъв с изкуствен интелект, като го задвижва този асистент, който просто ти променя изобщо начинът, по който интерактваш с колата. Аз като цяло се надявам Mercedes наистина да си оправят софтуера, защото това е... От това, което гледам, сега не съм се возил в най-новата S-класа, но това, което виждам е, че нещата изглеждат много Android 2015. В смисъл, нали знаеш как новите S-класи имат такива таблети отзад, които са включени? Да. Еми човек, този таблет изглежда супер стар. Той е някакъв като тия на Samsung от 2014 година. Да, точно. Ама той точно той е на Samsung. Той е точно на Samsung от 2014 година. И е с копче и самото меню. Абе, в смисъл, наистина се нуждаят от някакво подобрение на софтуера като цяло. В смисъл, не можеш да правиш най-луксозните автомобили. В смисъл, S-класата наистина е... Да, тя е S-класата! Да, S-класата. Всички нови технологии първо се появяват в S-класата и в другите коли са 10, 15, 20 години дори понякога. Така че това е нещо, с което според мен им куцаше и... Сега ще видим, като е пусна тази кола, ще видим, надявам се. Да, ще видим, ще видим. Дай да си поговорим за BMW, да ми кажеш. Да, за BMW-тата. BMW-то е другото така по-сериозно нещо, което обявиха тази година на CES. И това е BMW EX M60 обявиха, което е такова електрическо SUV, което, нали, по заглавието директно, нали, по името можем директно да си направим асоциацията, нали, I за електрическата им серия. Нали, M. X, нали, за като хикс петицата, хикс тройката, и M за спорта, за спортната, нали, за спортните наклонности, нали, на колата. И това е, нали, SUV, спортно електрическо SUV, което по принцип казват, че е мощно колкото новата M-кова хикс петица. Да, тук съм извадил ни цифрички, 610 коня, 811 ньютона, от 0 до 100 за 3.6 секунди и рейнджът е около 450 км, нещо такова на едно зареждане, нали, цяло електрическа, не е хибридна. И цяло
Цяло по-бързо от тройка дизел. Да, това, по-бързо от тройка дизел, по-бързо е горе-долу колкото 3-5 космос някакъв. Не е по-бързо 3-5 космос, да, сигурно. Не се знае. Това е най-бързата кола. Ще разберем скоро. Я. Най-интересната функция на тази кола е, че може да си сменя цвета. Да, е, това е нещо. Има... Човек, аз това го видях. Първо го видях, мисля, че в TikTok някъде. И си мислех, че смисъл въобще не видях, нали, някаква. Някакъв текст, придружен с видеото, просто е така видях видеото и си казах, вау, каква е тази боя. Мислих си, че от ония бои, които от едната страна ги гледаш е синьо, от другата страна не, е червено. А какво е? Не е боя, не е боя. Ами това е някаква flow версия, което е с E-Ink, се нарича това нещо. Това нещо знаете от тези електронните книги, от сорта на Kindle. Това е същото нещо, само където цялата кола, буквално абсолютно цялата кола е покрита с това нещо, даже на прототипите, които видях на CES, даже и по джантите имаше такова нещо. И като цяло от BMW казват, изкараха няколко начина, по който можеш, нали, да използваш тази боя, такъв начин, че да ти помогне. И първият така най-хвалят, че е за като цяло... за начина, по който изглежда колата, като цяло за примерно да ти пасва на аутфита, нещо такова, да можеш да си променяш колата, е така, като цяло да си я кастомизираш. Значи няма някаква реална функционалност, не, която има, да... Има функционалност и това е примерно, те казаха, че примерно в много горещ ден можеш да си направиш колата ти да е бяла. Да е бяла. Да. Да, това е логика. Да, и също така, примерно ако на някакъв паркинг не мога да си намериш колата, мога да си цъкнеш и мога да почне да ти... Да примигва, да бяло примигва, на черно. Да, да примигва. И така също така може процента на батерията по някакъв начин да ти показва. На мен най-интересното ми е на тази кола, като мина през нея с ключ, какво ще стане? О, не знам. Аз наистина не знам. Цяло още не, че го някакъв... правя. Не го правя, но мразя хората, които го правят, всички, които минавате с ключ през колите. Не знам какво ви кажа. Мен ми е интересно вече да излезат някакви клипчета като цяло да видим какво точно, как смисъл някакви камъчета, примерно по магистралата, като минаваш това може, смисъл това буквално са някакви дисплеи. После като след десетина години почне да пада лака, ако ще има лак или каквото идея, да, точно... и я закарам при Байставри да ми я боядиса в надежда, да, как става? Изобщо какво ще видим, е отгоре? Това ще го видим, това сигурно... Мене ми е интересно да е пипна и така тази кола, разбираш ли, да видя какво... Как се усеща? Точно, как се усеща, какво точно е това нещо? Ще видим след 10 години в България, като почне да влизат нов нос на 300 000 км. Ще почнем да ги виждаме. А, между другото, забравих да кажа и за Mercedes EQXX. Постига всички тия километри, защото има и слънчеви панели отгоре на тавана. Нали, те не помагат толкова много, но помагат. Правилно помагат, добавят малко, примерно климатика се едно ти излиза безплатно. Еми, аз това, което видях за колите е, че всъщност CES се случва в Лас Вегас, но не е на едно място. В смисъл има много различни зали, много различни локации, на които трябва... Из целия град, на които трябва да бъдеш. И Илон Мъск просто реши да направи тунели с Теслите. И има една снимка е тук долу, дето слизаш, все едно слизаш в метростанцията. Аз не съм сигурен дали не е реално от метростанция това или от бъдеща метростанция, която ще бъде. Слизаш долу, качваш се в Теслата и те кара до другата зала в CES. А ти знаеш точно как работят тия боринг тунели? Тия боринг тунели като цяло използват от сензорите на Теслата, тя сама си се кара през цялото време вътре, като за сега още е експериментално. В смисъл не я засилват на максималната скорост, на която може, доколкото... Има и нещо като релси. Като... В момента не е с релси, в момента е само единствено с маркировка и някакви светлини по средата видях, че има. Не съм сигурен точно как работи, но не го използват на максимална скорост, но идеята е, че... В бъдещето иска Илон Мъск така да го направи, че тия тунели да се обезвъздушават, за да няма въздушно съпротивление и колата вътре да се изстрелва на максимум скорост. Просто да си за нула време в другия край на града, но все още така просто експериментално го показва на хората да види как ще реагират. Според мен е доста готин начин да се предвижиш и с CES. Според мен, ако вече влизаме толкова навътре, чак да обезвъздушаваме тунели и някакви такива неща, то според мен вече трябва да се промени изобщо концепцията за кола. Разбираш? Да. В смисъл, според мен трябва изобщо да се промени, както примерно с електрическите тирове. Що електрическите тирове не могат да пробият? Защото не е ефективно, не е ефикасно. В смисъл, трябва просто да се промени вече цялата идея как да си пренасяме нещата. Както примерно с тунели, нали, те цяло хората говорят, че това е бъдещето, че с тунели ще стават да, тия неща, с капсули, просто под земята. Идеята му е добра, защото според мен това е следващото ниво, смисъл такъв, че ти пътищата в един момент не мога да правиш повече пътища. В един момент трябва да почнеш или нагоре, или надолу.
А нагоре, като почнеш да строиш, изглежда грозно. Вижда се, пречи, не е окей. Докато надолу можеш буквално на 1000 нива да направиш тунели и просто да няма никога повече задръствания в историята. Да. Просто ти си фащаш тунела от тук до раута и той има примерно още 1000 такива тунела, които са нали, само че на друго ниво и стигаш супер бързо. Някакси е така си го представям аз това, което Илон Мъск иска да направи. Той в подкаста на Джо Роган нещо подобно беше казал, че му е идеята. Но да, това е за Тесла и тяхното участие в CES. Даже се радвам, че са се включили. Искаш за Hyundai нещо да кажеш и да се обръщаме после, защото имаме Intel, имаме Nvidia, имаме AMD, имаме реални неща, които са свързани с компютри. Така, и Hyundai имат една P&D концепция, го наричат. Това е една тяхна концепция, буквално с която аз като гледах презентацията им на CES, буквално се изглежда, че едно Hyundai превземат света. Буквално нещо такова изглеждаше, или роботите на Hyundai превземат света. Това са буквално едни техники, цяла концепция, това е цяла екосистема от роботи, която екосистема, примерно, примери давам. Един робот, който си поръчваш пица и ти докарва пицата до входната врата. И един робот, който е линейка, например, и те са на модули. Примерно този робот линейка ти директно звъниш и роботът директно тръгва. Не минава през кол център, не минава през нищо. Директно тръгва. И също така всичко е на модули, всичко може да се модулира, всичко може да се свързва заедно едно с друго. Също така има и едни такива като монококпит, монопит или там как се нарича капсули, които са буквално за най-мързеливите хора. Сядаш, казваш и тръгваш просто и отиваш там, където трябва да стигнеш. Нали, това му помага нали, не само на мързеливите, но и на старите хора и като цяло на по някакъв начин увредените хора. Добре, да ти това къде си го представяш да се придвижват тия неща? На улицата или на тротуара си ги представяш? Ами като цяло аз си представям изцяло нови улици за тия неща. Защото аз си го представям примерно нали, като... Демек в България следващата 50 години да не ги очаква. О, никакъв шанс. И не, всъщност не се знае, не знам, нямам представа. Просто си представям изцяло нови като подобни на влакови релси неща. Даже не на релси, ама те не се движат на релса. Пътища. Те не се движат, те се движат на колелца се движат. Да. Обаче си го представям на някакви като писти, като път, просто с точно определени разделени ленти една от друга и просто всичко автоматизирано на тях. Като нещо, като нищо. Велоалеите в като цивилизованите държави. Линия, да, нещо като поточна линия, просто заставаш на нея и тръгваш и това нещо те води и то като цял робот си знае откъде трябва да мине, какво трябва да направи. Както примерно в по-големите, ако си гледал примерно на Amazon заводите, как работят конверните линии, нещо такова. Да, нещо е такова си представям. И да, като цяло е такова, но гледах и още нали, концепции като цяло за точно тези роботи, които работят просто като... Даже има, точно сега на CES го обявиха, има едни точно такива роботи, които за доставяне на храна, които в момента са ги пуснали като игра за VR. И ти можеш да влезнеш и даже мисля, че ти плащат за това нещо, малко пари, да влезнеш с VR headset-а ти, да влезнеш в тази игра и ти буквално контролираш робот, който работи, който е действащ робот и го контролираш и буквално работиш като доставчик, но от вкъщи, с VR headset-а ти. Да, и по този начин ти обучаваш изкуствения интелект на робота да работи и така в бъдеще най-вероятно се очаква това да замени всички доставчици на храна. Добре, да минем на Intel. Тяхната и AMD и Nvidia, ще започнем първо с Intel, защото тяхната презентация беше най-безинтересна на всички, често казано. Опитваха да се сравняват с AMD нещо там. Те винаги, между другото, се опитват да злепоставят така другите компании и дори и с едно нещо да са по-добри от другите, да кажат ми това е най-важното нещо. Бе. Но тук главно говориха между другото за 12-та генерация Alder Lake за лаптоп. И техният процесор 12900HK, Intel казаха, че ще бъде най-мощният процесор слаган в лаптоп до сега. Не съм сигурен дали са гледали презентацията на AMD-T. Може би тази на Intel е била предния ден. Не знам. Като цяло всъщност доста продукти представих и много лаптопи бяха наредили, страшно много лаптопи от всички марки сигурно, които ще пускат лаптопи с 12-та генерация Intel. И общо казаха, че от новите им процесори ще има 28 нови скута или 28 нови процесора от H-серията, от P-серията и от U-серията им. Нали, като едната е Performance, другата е Pro, другата е енергоспестяваща серия. Също ни тизнаха и техните видеокарти Intel Arc GPU, за които нищо не казаха.
И се просто казаха, ще пускаме нови видеокарти, ще бъдат и за лаптоп, и за процесор. Очаквайте ги скоро. Това е, смисъл, нищо кой знае какво не казаха. И самия факт, че нищо кой знае какво не казаха, означава, че не трябва да очакваме и ние нещо от видеокартата им. Според мен Intel са такава компания, която ако пусне продукт, който с едно нещо, както казах, е по-добър от Nvidia в случая, yeah, които правят видеокарта, или AMD, нали? Щяха да кажа, нашата видеокарта е много мощна, нашата видеокарта е много брутална. Те нищо не казаха за това. Така че, може би, ще очакваме видеокарти, които са все пак първа генерация, но така по-бюджетни се надявам да бъдат, защото това е нещо, което в момента в пазара доста липсва. Ако искаш да вземеш видеокарта в момента, директно трябва да се... Добре, Intel нищо, кой знае какво не казаха, но AMD обявиха много неща. AMD обявиха нови процесори за лаптопи, за десктопи, видеокарти за лаптопи, видеокарти за десктопи. Наистина цялата им гама ще бъде обновена, като започнем от серия 6000 Ryzen за лаптопи, които ще бъдат с Zen 3 Plus ядра и 6 нанометрова технология. Няма да е Zen 4, ще поговорим си малко за Zen 4, защото и Zen 4 имаме. За сметка това, че не са Zen 4, някои от процесорите ще се бустват до 5 GHz и спрямо предишната генерация вградения видеочип в процесорите ще бъде до 2 пъти по-бърз. Най-накрая ще имаме вече RDNA 2 вградено видео и видях между другото снимки, имаше сравнение с MX450 на Nvidia, която е слагате в по-бюджетните лаптопи тази видеокарта, но в интерес на истината, между другото, може да цъкаш CS, може да цъкаш e-sports игри, като цяло не е чак толкова лоша видеокарта, ако просто от време на време, нали, сядаш да цъкаш игри. Но показаха, че има доста предимства в градената видеокарта в процесора им, сега от новата серия, спрямо видеокарта на Nvidia, която дори не е вградена. Така че това е много интересно, ще имаме DDR5 RAM и... Да, като цяло, между другото, сравниха RDNA 2 вграденото им видео с MX450 само в проценти. Тук някак ще покажем снимка на екрана. Нямаше никъде кадри в секунда, между другото. Това нещо, което не ми хареса на мен. Щеш да хубаво поне в една игра да покажеш. Нали, примерно е сега в CSGO с тази видеокарта толкова. С нашата видеокарта и колко си. Лош пример беше CSGO, в принцип, да, че той е за, по принцип товари повече процесора, но все тази, смисъл, схванахте идеята като цяло. Друго нещо, което показаха е Ryzen 3D V-Cache технология. С това, относно тази технология с Алекс си говорихме 3D кеш, наскоро. 3D кеш вече започват да стакват кеша един върху друг. И между другото, всъщност процесора, който дадаха за пример, дори не е точно нов процесор. В смисъл, процесора, който показаха е Ryzen 7 5800X 3D. Аз в момента съм с 5800X и гледах бенчмаркове. Всъщност за кеша да кажем, че има 64 мегабайта 3D кеш и 32 мегабайта 2D кеш. Процесора си е... Общо взето мисля, че е 5800X, само че с 3D кеш. Да, е... Мисля, че като цяло това е идеята. Но това, което видях едно сравнение, една таблица, сега ще ви я покажем на екрана и на тебе ми се иска да ти я покажа. Това е 3D кеш процесора, сравнен с процесора с 2D кеш, нали, от миналата генерация. И виж какви са разликите в процентите. И аз ги виждам тия разлики и си казвам, вау, в смисъл средно 15% апгрейд в производителност, в гейминга. И то само с смяната на 3D кеш. Да, само с 3D кеш допълнително като някаква нова технология. И си казвам, вау, нали, това има доста голямо предимство спрямо 5800X. И после погледнах по-отблизо и видях, че реално не сравняват 5800X с този процесор, а 5900X. Сравняват 5900X с 5800X 3D и 5800X 3D е по-добър. Даже в Watch Dogs Legion вади 36% повече кадри в секунда. Вау! Смисъл, това очаквам в бъдещето много производителност да даде. Аз наистина си мислех, че ние започваме да достигаме до един момент, в който не можем чак толкова да разработваме технологията, защото главното нещо, което производителите правят всяка година е да намаляват процеса на разработка. Да. 7 нанометра, 5 нанометра, 4 нанометра, но в един момент стигаме до един лимит, който не можем да произвеждаме на по-малко от примерно 1 нанометър като цяло. Поне така мислим за сега, да е. Но много интересно, че с 103D кеш получаваме така доста перформанс и това дори не са новите процесори, просто го показаха като технология, поне това, което ми направи впечатление. Също нови мобилни видеокарти показаха, доста са на брой, 6800S, 6700S, 6500S,
6650M и така нататък. Много са тия чипове, като цяло за тях няма какво толкова да говорим. Нищо интересно не казаха в интерес на истината за тях. Интересното, което показаха, е новата им бюджетна видеокарта. Всъщност това е новата видеокарта за десктоп, която ще пускат, и тя е RX 6500 XT, която ще бъде $199. И това мене ме връща в... Това мене връща в 2016-та, когато те пуснаха RX 480-ката, която също беше $200. И от тогава, като че ли цените започнаха да се дигат, някои правителства почнаха много пари да печатат, но това е отделна тема. Идеята е, че тази видеокарта ще излиза на 19 януари и ще ми бъде много интересно да сравним спрямо, спрямо RX 580. Защото не съм сигурен, че разликата ще бъде много голяма в перформанса, и ако има разлика между RX 580 и 6500 XT в полза на новата видеокарта, ми е интересно какъв ще бъде процента. Защото все пак са минали 6 години и ние получаваме видеокарта на същата цена. И наистина се надявам да получим повече перформанс, защото в момента знаеш, че тия видеокарти се дигат. Ти в момента 580, къде ако търсиш, няма как да си намериш чисто нова. Ако си намериш, сигурно ще бъде на някаква скандална цена. Ако си купиш втора ръка, ще бъде яка копачка, купано с нея сигурно 3-4 години на максимум. Така че бъде интересно да пуснат бюджетна видеокарта, и според мен това ще бъде хубаво за всички нас, за геймерите, и се надявам да не може да се купае с нея. Ако не може да се купае с... Да можем да се здобием с нея. Ние ще можем да се здобием с нея, ако не може да се купае с нея. Защото така ще стигна до повече геймери и няма да се купува от скалперите да взимат 100-200 видеокарти наведнъж, за да може да се купае с тях. Наистина се надявам да не са ефективни за купане тия видеокарти, за да може цената на бюджетните конфигурации наистина да спадне. Защото ти в момента, ако искаш да вземеш един хубав компютър, трябва да дадеш 2000. Да, задължително 2000 за един нормален компютър. В смисъл, ако искаш да не щадиш от нищо, нали? Защото много хора шкат, не е вярно, ще си взема за 1600 лева. Да, ама си служил тъпо захранване, взел си една кутия за 20 лева, взел си RAM памети, които са като дискетите от Nintendo, такива зелени памети, дори нямат охладител върху тях. Не си сложил никакво охлаждане, с стоковото охлаждане си, нали, смисъл, направил си много жертви, за да стигнеш до някакъв бюджет в момента. Да. Докато сега с тази видеокарта се надявам да не може да се купае и да наистина да даде някаква производителност, която до сега за $200 не сме имали. Като $200 тук не очаквайте сега да ги обърнете, да влезнете $200 към лева и да видите, от това са 350 лева. Никакъв случай, пичове. Това 2016 година, като ги пуснах тия RX 480-ките на $200, тук дойдоха на колко на 500 лева, на 450-500 лева, нещо е такова. В смисъл, винаги си имам и то, винаги си има някакви допълнителна такса, това, че такса не живееш в щатите, така обичам да наричам. Но, сега, голямото нещо, което AMD обявиха на тяхната презентация, беше Ryzen 7000 серията за десктоп, която ще бъде Zen 4 на 5 нанометра и ще започне да се продава втората половина на 2022 година. Q2. Да, може би Q3, може би след Q2, не си спомням точно какво. Аз си го записах след втората половина. Да, така че, очаквайте някъде края, след юни, юли, да, месец да започнат да ги продават тези процесори. Те ще бъдат с поддръжка на DDR5, PCI Express Gen 5 и най-накрая AMD се връщат отново в LGA сокетите. До сега AMD това, което правиха, са пиновете бяха върху процесора, докато при Intel пиновете бяха върху дъното. И мисля, че всички бяхме съгласни, има страшно много сравнения, всички бяхме съгласни, че реално е по-безопасно и по-окей пиновете да бъдат върху дънната платка. И сега всъщност AMD най-накрая те решиха да правят пиновете върху дънната платка, което е много добре, защото процесорът е нещо, което ти вадиш от дъното, и процесорът е нещо, което ти може би ще продадеш, нещо, което ще върнеш за ремонт. И така реално нещо, което за мен е важно, е, че се улеснява преносимостта на процесора. Ако ще го носиш наляво надясно процесора, ако ще апгрейдваш, няма да се притесняваш, че изкривиш някой пин, но със сигурност има и много други причини, които след време AMD, като пуснат процесорите, ще разберем точно какви са. Не съм се задълбавал много в тях, но често казвам, между другото, не казаха нещо повече за тази серия. Казаха, очаквайте, нали, скоро. Това са нещата, които ни казаха. Ще бъде нов сокет AM5 с всичките тези нови технологии. С новата RAM, с LGA, това, че пиновете ще бъдат върху дъното, с PCI Gen 5
като цяло наистина съм много хайпнат и според мен AMD с причина решиха да не казват нищо за този процес, защото Intel и те имат презентация сега на CES и да не се издаде някой пръв с някаква такава информация за нещо много важно и голямо, защото AMD последните години наистина с процесорите са много добре, много дръпнаха. И да, Nvidia. Отиваме на Nvidia сега. Първото нещо, което преди да поговорим за видеокарта, е, че те обявиха новите монитори, които ще се пускат с G-Sync. Те не са техни на Nvidia, но казаха, че техните партньори от AOC, Asus и MSI ще бъдат от първите, които ще пуснат тези монитори. И това ще бъде нещо като стандарт комплект от функции ще бъде и ще има много такива монитори, които ще бъдат с точно тези функции. Поне това аз разбрах това, което гледах. 27-инчови дисплеи с QHD резолюция 1440p и 360 Hz. Значи вече минаваме от Full HD на QHD, обаче вече имаме и 360 Hz. Ще има функции, които са за e-sports игрите, така че да имаш повече контраст, когато някой се появи от някъде да виждаш хубаво противниците, ориентирани за професионалните играчи такива функции ще има. И също така рефлекс анализатора на Nvidia са го включили като функция. Да, това са спецификациите. Просто ще има 27-инчови монитори, които са QHD на 360 Hz, нещо, което до сега не сме имали. Плюс това с G-Sync. Аз се кефа на QHD, мисля, че наистина време повечето хора да почнат да минават от Full HD на QHD, защото вече технологията ни го позволява и да играем игри, достатъчно мощни компютри, които не са чак толкова скъпи. Така че беше крайно време да получим нещо такова. И Nvidia решиха и те да обявят тяхна бюджетна видеокарта. Естествено, както винаги, е по-скъпа от тая на AMD. И то с $50. RTX 3050. На 27 януари ще пускат видеокартата с 8 гигабайта памет, ще бъде GDDR6. И една таблица показаха със сравнение с 1650, 1050 Ti и 1050, като показаха естествено, че е по-добра от всички тези видеокарти, но не показаха 1660, 1660 Super, 1660 Ti. И това, което аз очаквам от тази видеокарта е да бъде нещо сорта на 1660 Ti, само че с RTX функциите, нали, да има Ray Tracing. Отново се надяваме тази видеокарта Nvidia да направят така, че да е low hash rate и да не става за купаене. Но, освен, докато не го счупат и това. Докато, да, те винаги между другото успяват да намерят някакво заобикаляне, така че пак да се купае с видеокартите. Но интересното на мен ми е защо ти е нужна чак толкова слаба видеокарта. Не е слаба видеокарта, нали? Но когато става въпрос за Ray Tracing, човек, дори 3070-ките, 3080-ките понякога започват да сдават багажа. 3090 не знам. Но 3070 и 3080 съм виждал как сдават багажа при Ray Tracing понякога. 3050 ти като включиш Ray Tracing на повечето игри, не знам картинки ли ще гледаш, не знам как ще го оптимизират. Може би трябва да включваш DLSS, така че изкуствено се дига резолюцията. Абе ще го измислят. В смисъл, според мен не са толкова тъпи, че без диска да включат тази функция. Измислили са нещо, но умили са си нещо Nvidia. Освен това обявиха и 3080 Ti, 3070 Ti за лаптоп. Като 3080 Ti казаха, че бъде с 16 гигабайта, по-бърза от десктоп Titan RTX. Да. Точно така, не точно. GTX, Titan RTX. Да, и това говорим за лаптопската 3080. Лаптопската 3080-ка. Да. И starting price са дали от $2499, което мисля, че ще става въпрос за самия лаптоп. Не става въпрос за видеокарта, защото тя не се продава. Отделно лаптопи с такава видеокарта ще започне да се продават от 1 февруари тази година. Освен това 3070 Ti, тя ще бъде... За нея не са дали чак толкова много информация и тя започва от 1 февруари и там цената ще бъде от $1500. Да, че 1,7 пъти по-бързо от RTX 2070 Super. Ще го видим. Аз между другото никога нямам доверие на тия видеокарти за лаптопите. Те са бързи, ама за половина един час и после като почнат да дигат градуси, нещата не са точно така. И също така нещо, най-големият им анонсмент, нищо не казаха за него. 3090 Ti за десктоп. Да. Само я показа маняка, е така, и докато я държеше видеокарта, говореше някакви спецификации за нея и каза към края на месеца очаквайте повече информация. И аз ще ви кажа също така, към края на месеца очаквайте повече информация, защото ние тук не смятаме да говорим за някакви неща, които само на картинка ще ги гледаме и които най-вероятно никога няма да се продават. Свистава видеокарта,
Не знам, надявам се някога да се продава. Надявам се, ние тук най-вероятно с тебе сме привилегировани, защото ще видим такава видеокарта на живо. Да, най-вероятно ще видим. Все някой от офиса ще тества тази видеокарта. Да, ще ми е много интересно да я бенчмаркнем да видим. И ще дойде. Ама нормалните хора, тя тази видеокарта на каква цена ще дойде, може би въобще не трябва да ви интересува тази видеокарта, според мен. Mm-hmm. Защото сигурно ще дойде на човек над 3000 ще бъде. 3000 да. Даже много слабо, много не, слабо. Просто, 3000... просто така консервативно директно... го казвам, да. 3000 лева. Защото ако кажа, сигурно ще над 5000, те накрая да пуснат за 4000, казват, ета пак непознана, не? Да. Над 3000 гаранция, над 4000 почти сигурен, над 5000 не съм сигурен, но възможно е да бъде и над 5000 тази видеокарта. Но общо, това са нещата от CES, които аз съм си записал. И... За Nvidia, еми за Nvidia те казаха още и за Omniverse, някакви неща, което е тяхната нали, Metaverse версия, нали, Omniverse. И като цяло, че вече е out of beta и вече, че креаторите могат вече да започнат да правят някакви неща там. Да, аз това видях, че Nvidia искат да вържат, в смисъл да го направят, може би, създаването на игри по-лесно. Така че гейм девелоперите, независимо коя програма използват, като се направи някаква промяна в играта и се сейфне, да се направи промяна за всичките да. Дизайнери. Т.е. този Omniverse по някакъв начин свързва всичките програми, които използват 3D дизайнерите и ги синхронизира. И викам вече да се преместим към Samsung нещата. Примерно. Добре, към Samsung нещата. Към Samsung Arc дисплея исках да засегна точно. Добре. Като го казах. Ами този Arc дисплей, това е най-вероятно сте чували за Odyssey. Odyssey Arc излиза, нали, има Samsung Odyssey дисплей, които 100% знаете за тях, които са едни огромни е такива извити дисплей. Еми, тази година на CES Samsung обявиха Samsung Odyssey Arc, който е 55-инчов мини LED дисплей. И като цяло е нещо брутално, защото може вече да се завърта в портретен режим цялото това нещо и като го завъртиш в портретен режим имаш буквално 3 24-инчови дисплея един върху друг, нали 24-инчови? Да, 24-инчови са. 3 24-инчови дисплея един върху друг и имаш едно дистанционно, което е модул, върху с който нали, можеш вече да си да си регулираш абсолютно всичко вече на този монитор и цяло е нещо доста яко. Добре, бе, защото е толкова голям дисплей да го завъртиш в портретен режим. Братле, уникално е. Гледа аз видях това с астронавта, нали? Имаше едно такова демо с астронавта. Ами, аз гледах просто там на някакви различни ютубери, където пият и го тестваш, защото има такова като тест. Не знам. Смисъл, за да има, яко, трябва да имаш хубаво съдържание, което да го гледаш в портретен режим. Защото в момента единственото съдържание масово в портретен режим са сторита и клипчета в TikTok. Между другото, последните ми в TikTok. Реално да, всъщност мога гледа TikTok ни в портретен режим на 55-инчова плазма. Може да отвориш 3 отделни дисплея, буквално може да си отвориш тук долу да ти е примерно нещо, примерно някаква игра, както показах там. Отгоре да ти е примерно там видеоконференция някаква и на най-горния етаж да ти е нещо съвсем друго. Разбираш ли, да ти е Discord, примерно, въпреки че не знам как ще го скиваш. Аз не знам, в смисъл ти веднъж като си го завъртял в портретен режим, ти първо ще трябва да сложиш телевизора така, че да можеш да го завъртиш в портретен режим. Mm-hmm. Защото, примерно, аз моят телевизор в момента не мога да го завъртя в портретен режим. Просто нямам пространство отдолу и отгоре. Mm-hmm. Първо, че трябва това да го съобразиш. И второ, че наистина трябва да има някакво съдържание, което да си струва, че да можеш да въобще да си помислиш да завърташ телевизора. Ами, това по-скоро е измислено да можеш да мултитаскваш без да имаш 15 монитора на бюрото. Разбираш, защото така като се замислиш, ти буквално мога да имаш един 32 на 9 монитор, който ти е главен, който нали. Да. И отгоре над него да имаш още два 24-инчови монитора, обикновени 16 на 9 също. Което е брутално. И това ти е всичко в един екран. Да, да. И като цяло за това мисля, че и като цяло мисля, че е много, много яко нещо. Аз друго видях от Samsung, освен NFT-тата, видях, че сега ще интегрират и ще правят като цяло апгрейд на операционната система на телевизорите и ще добавят GeForce Now и Google Stadia, така че реално ще можеш да си геймиш на телевизора, стига да си имаш някакъв джойстик през Cloud Gaming. Не, за мен това все още не е истински гейминг, защото си има някакво закъснение, да, загуба на качество. Ако цъкаш синглплеер игри, според мен не става, но сега да цъкаш нещо мултиплеер Call of Duty човек, не бих играл не, така. Не, не, готино. И като цяло, не само, че има закъснение, ами и графиките малко се размазват. Трябва да имаш много точно добър интернет. Точно в черното, в черното точно се едно гледаш клипче в YouTube да, и точно е компресирано. Клипче, да, компресирано. Точно ти е компресирано всичко. Да, да. Еми бъдещето ще го правят, надявам се. Да. И друго нещо от Samsung.
това новото прожекторче. Да, това според мен е едно от най-готините неща като цяло на CES. Защото проекторите до сега никога не са били... Не са били нещо, което да си взимаш ежедневно, да го използваш, да е нещо, което, примерно както всеки в тях има телевизор, всеки в тях има компютър, или почти всеки, нали? Не всеки, но почти всеки има туалетна, нали? В смисъл да направят проекторите малко така повече да навлизат в ежедневието, защото сега главно са ги използвали в училищата да ти показва госпожата презентацията. И има някои проектори, които аз съм виждал, които са примерно портативни, които се зареждат и работят като колонка, но този проектор наистина беше много интересен, защото може да се използва за страшно много неща. Буквално за всичко може да се използва. И стига до 100 инча, нещо такова. И също така има някакви парти функции, аз гледах. Има да слагаш отгоре една капачка и пускаш някаква музика и той почва там нещо да си светка. Почва да си върти, да си светка. Да, почва да си светка, да си върти там. И цяло стойката е нещо много готино, защото буквално мога да слушаш на всяка, мога да си прожектираш на тавана. Не е нужно да слагаш, ето къде, дай да го хванем, това е така, да го подпреме, да сложим тук. И цяло всичко е автоматично. Всичко си го направи, буквално насочваш към стената и всичко буквално... Автоматично си изчислява ъгъл и си справя. Да, всичко изчислява абсолютно автоматично и цяло е доста... Мене това, което най-много ми харесва за този проектор е, че видях, че има такъв адаптер с фасунка. Ага, да. В смисъл, можеш буквално да си махнеш лампата отгоре и да включиш проектора. Да. И да го използваш като лампа, когато не ти трябва като дисплей или като да показва нещо. А можеш да го направиш, освен че нали, да го завъртиш към стената. В смисъл такъв, лампата ти свети към стената. Да. И има логика, защото ти когато пускаш проектора не искаш лампата да свети. Да, така че това е перфектният заместител на лампата. И през останалото време можеш да си го направиш да свети като лампа. Обръщ си го към стената и свети. И още по-якото, което ме ми харесва, че директно от тавана, бам, надолу към масата и масата ти става като телевизор. Да. И можеш да си гледаш неща и върху масата. Аз директно се сещам едно приложение на това, както буквално като ти прожектира на масата, може да се съберете с приятели, с цъката някакви игри. Може да играте монополи. Да, може да играте... някакви такива неща мога да играте. Да, да, като цяло много, много интересно, аз бих си взел такъв. Между другото... Да, готино е, наистина готино. Най ми харесва... На какви пари ти видя ли? $900. $900. И около 2000 лева ще дойде. Да, ама което като се замислиш, че имаш буквално един 100-инчов телевизор в тия 2000 лева. Който, да, който не е само, който мога да изкараш навън. Да, който мога да изкараш навън. Можете навън да се съберете на поляната, да вземете някакво бяло платно и върху него да си прожектирате. Да, бе, да си гледате филми и да го използваш и... Абе, за всичко. Наистина, това исках да видя от проекторите най-накрая. Междуто, така много готин дизайн. Ние сигурно вече сме го показали някъде на видеото как изглежда. Но така като телескоп. Да, малко като телескоп. Малко като аз първоначално като го изкараха това, нали, на презентацията ми си към бате, какво е това? Точно телескоп ми беше. И аз си помислих, че нещо като смарт телескоп. Да, нещо такова. Което се свърза примерно с телефона, и така като видях, но после като почнаха да обясняват, нали, точно за какво става въпрос, даже останах още по-приятно изненадан, в интерес на истината. Ими, аз това са нещата, които съм записал, не се сещам за нещо друго. Друго нещо от Samsung има релизват Samsung Galaxy S21 FE. FE, да. Което, какъв ма филма на това? Което FE Fan Edition. Ами човек, това е просто като бюджетната версия на S21. Което пак не е много бюджет, защото пак идва на $700. А те не трябва ли да пускат буквално след един месец S22 или S... Как ще го кръстат въобще този телефон Samsung? S22 по принцип май ще го кръстат, обаче... До кога ще са S20 и нещо? Не до S28 ли? Не знам. Не знам, с тия наименования, защо просто не го сменихте? Защо просто аз много се дразна на Samsung с техните наименования понякога. Абе, глупаво бе, от S10 скачаш на S20. Окей, да. След това скочи на S30, да, да, S40. Принцип, да. И ти скачаш на S21 след това. А 11, 12, 13, 14, 15... Може би си пазят някаква концепция, някакъв нещо като Fold нещата, примерно да го пазят за S30.